Току-що приключи сватбеният ми ден. Вълнуващ за мен като кума и за моята прекрасна булка. Мина повече от вълнуващо. Професионалистите, които бяха с нас, са най-големите професионалисти, които можеха да дойдат на този прекрасен остров. Не съжаляваме въобще за избор, който направихме. Това бяха най-готините фотографии, които... Комуникацията, отношението лично към теб и към младоженеца и към всеки един гост по-скоро беше повече от приятелски. Да. Беше много предразполагащо и много удобно за всеки един гост, който беше на сватбата. Абсолютно през цялото време си бяха професионалисти с главно П. Абсолютно и изключително много бихме се радвали да се видим с тях още веднъж. Поне още веднъж. Така че ни предстоят и живот и здраве, хубави събития. И дай Боже така да се събираме всеки път. Дай Боже да има такива прекрасни повече хора, най-вече хора. Човеци, човеци с които уникално... работят с сърцето си, а не с изгода. С ръце и с... ръце, сърце и душа. Точно така. Това беше от нас. Целувки!